Здравейте хора! В момента сме на гости на една наша приятелка и очакваме Елеонора да дойде всеки момент на гости. Приготвила ми нещо вкусно този път. Бисквитки Орео, които сами виждате. С малко ще видите какво ще направя с тях, за да я зарадвам. Мисля, че ще е много впечатлена. Ну, те се бият на мента. Сте ми сложили. Паста за зъби, нали? Майка ми да е. Има паста за зъби, нали? Нали? Аз се изям въпреки всичко. Изям Целия се. Фейсбук. То се от ефтината от Джилен. Цяло си се е потопил и ще се изям. Добре, защо не го попивам? Пето ми да не влезе има ли там нещо? Да. Екстракт на друсващо хапче. Даже не звучи паста за зъби, бе! Дайте ми сега хубави бисквитки. Няма. Всички са намазани. Без една и аз се изядох. Защо ги намазах всичките? Да се обърна за нея. Браво. Отвратителен си. Знам. Имаш паста за зъби по ръката, извинявам. Знам. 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 Бедняк.